И здравейте, приятели, аз съм Астакейзър и днес играя в един сървър и си направих моя скин. Ето вижте го. Значи вчера с брат ми започнахме да го правим и с много труд го направихме. Не точно същия, ама айде пак става. Ето, не си приличат много. Гледайте ги сега, всички се натрупват, значи и сега сме само 3 човека. Ето вижте. Много малко. Сега няма да спам споко. Ето го. Не е точно едно и също. Ето. Сега мога да снимам и на друг скин, ето. Добре стана като за цветове, защото няма абсолютно същите цветове. Сега може да направя и друг скин, но ще си помисля дали... Чакай, Дени 500, айде моля да се си махне броните да видят. Да те видят, защото и ти мога част да си следващия скин. Следващия скин може да е то. Махни си меча. Ето. Или е то. Не забравяйте да коментирате, да оценявате и да се абонирате. Чао!